И здравейте, приятели! Днес ще играем една игра. Това е Джанвич телефон. Това е Хави. И той си пише на тениската. Това е Кавани. Това е Тоя Силва. Как ги знаеш всичките, бе? Не знам ги. Мата. Касиас. Още не е заредил. Това е Вел. Даже не е Суарес. лицето му даже не е заредено, че го пусна. Пепе. Това е Родригес. Как ги знаеш без лицата? Изи. Да, ще играя само тренировки, защото може само ти да играеш постоянно, а не. Най-накрая обърках. Ръкопляскания. Това е Роналдо. Нашия идол. Да, аз съм за Роналдо, който е за Меси слабак. Меси ще ходи на съд. Дано да учи в затвора. Все пак има си фенове на Меси, сега да им ги обиждаме. Всеки си има свой вкус за футбола и за всичко. Да, Меси ще ходи на съд. Защото не си плаща сметките. Тоест данъците. Данъците. Не съм толкова интересувана от футбола, обаче знам малко повече от тебе. Никога знаеш, а? Че ми се защото не си плащат данъците. Аз си ги знам тия. Давид Луис. Той знае футболисти и всичко. Той не го знал. Аз като питам едно... Аз като питам... Ти като ме питаш един футболист, аз тъй... Да. Той кой? За първи път. Не ги знам някой. От тея, от френската лига не ги знам, но от испанската всички ги знам. Втория левел. Лео Меси. Сега Тос или Тос? Тос. Тос кой бе? Това е Лазо. Защо не е да дадат Стоичко? И сега... не. Обърках ги без да иска. Защото и двамата са от Барса. Това е... Каква глава? Поети Рождялва. Да, това беше гадно, защото... Знаеш кой е? Има само един живот. Това е Бензема. Карим Бензема. Това е... Марсела. Виж, устата му е закрита. Това е... What? Кога свърши бе? Свърши времето. Кавани. Суарес. Роналдо. Кака. Готс. Годин. Кака? Те. Пепе? Това не е Пепе. Това кой е? Клас. Кослик? Искрен. Има Искрен. Къде? Икер. Вече. Победих. Браво. Вече аз се обърквам. Английската? Не. Готов.
Да, го знам. Това са стари. Пусна. Натискай някоя. Това... Изгубих. И давам. Колко пъти ще играеш? То аз снимам ли? А? Аз снимам ли? Какво дали имаш? Снимам ли? Мисля, че да. Снимаш? Да, снимам. Слава Богу. Това? Кое? Не мога да видя. Той е в колата сниман. Дали на игрището по-хубаво? Да. Чех. Не мога да изгубя. Фото. What? Не, game over. No. Добре, това ще бъде всичко за този епизод. Дано. Ай, чао.